Здравейте, хора! Това е Терария! Тън-тън. Чай сега да разтъпаме яката игричка, Create Character. Да. Клика. Не, ти сбрили си! Пък, да изглежда как някакво лъпнеш. Сос. Добре. Да! Добре ли се? Ай. Коста е? А то е як. Enter your name. Create Character. Не! Даре да пробвам с Биги. Create Ural. Large. Ural 2. Гай, как се Ural 2? Да, ще се преходят. Се казва... Чай сега. Не бе. Се казва Тира. Сега дългото зареждане. Хора се запитат. Да, първа нощ, както винаги. Ето се махна патаранцо. Таки. Да, ме. Мраза пище. Мраза много пище. Пак, аре. Да, го си заради. Не така бе, толкова бърза беше инсталацията на мен. Помагът се това инсталация за нарича. Сега това е така. Знам то часа. Аре, да! Пускай! Ебе! Пак! Деца? Пускай! Ай! Сейвим тъпата уродата! Арте! Става още малко, пускам. Ето. Да само да свърши и не пускам. Дайте си праскаме лопта. Влизаме тук, бе, тапанашко нещо, думо. Да. Пуснала. Че не е як герой. Сега да прибие малко дърво.
Много браво, много добре. Сега трябва да праскам кадърно. То се бъгна. Много е тъпто обаче. Хора... действам бързо само да праскаме. Виждате колко съм добър? Ай, фак! Не съм изобщо добър. Ела! Вече си мъртъв, ела. Ела! Изрут съм от всякъде, бро. Аз съм стигнал за един мъничък бункер. Се праскам дърво заради една причина да се направя къща. Но ясно! Аре беги надалече! Спечелих от тотото няколко милиона, да надале. Някъде тук си къща. Само да прекопаем и тия. Трябва да пачкам цяла нощ. Тя малко изравним тия, той бах си гавното. Пак. Някакъв път като се развява. Не да е много е така. Чакайте, ние го изравнихме бах си много добре. Достатъчно, че да изкопаме и тия. Беги. Айранор. Добре, спрахтахме ги, чайте малко сега камък да съберем. Чай, тук сме пропуснали едно. Не се знам да се направя бункера, ще го правя малки епизодите, защото не искам много да ги стават. Защото компа много не ми е така големчък. Пайом. Добре, чай сега тук някъде. Само да се изравним. Пак. Come on, bitches. Pam. Аре. Не го изравнихме. Чайте сега. Има дърт. Аре, слагай се! Тук е скамата. Сега искам да потрусвам това. Тук ще трябва да вдигне. Извинявам се много за безпокойството. Просто искам терена ми да е равен. Служи сама! Тракторка, да го изпращаме. Добре сме печагата, не си там печагата. Камон, служи са! Сега ще ги протушам. Кон са? Да съм се смял като някаква луда патица. Аре бе, лами тук е, зайче гадно. Тръжи го си джундар. Питам. Къде няма как да ги махнем. Махнахме ги бе. Още едно. Тама! Те трябва да ги взема. Няма да е 100 епизод. Сега толкова голям. Аз да няма да правя някакъв супер огромен. Не така. Какво правиш ти зайче там? Там. Не бе, омага. И най-после работа. Тук някакво... Бре. Мога за какво си правя? Погледнете така, тъпата къща. Карай така ще бъде. Не съм го измислил. Това ще рандом.
Би такова малко ще падне. Ще падне пешката, като я види. И толкова стига. Чай един... бахти! Сериозно? Не, чак, ако правих, би ще правих малко. Он се крафна един workbench. Така. Нека трошкаме. Правихме се workbench, който се... Чакай малко. Стига! Така ми трябваше въртичко. Поставим. Вратата се отваря. Врата! Ева! Мислех, че ще ми се въгника някой вирус. Но се разгнах и тук съм да направя пенчерчето. Не е станало първа нощ. Яката вратичка се острашне. Ей там още. Тука ти... Ми пука. Така, чайте само с тази орбинча. И тук мисля да завърша епизода. Това беше от мен. И